Аз наблюдах предишните панели, както и самия участвах в такъв малко по-рано и мога да обобща, че всеки панел в един момент започва да се превръща в едно бабуване на това първите две ще се вземат ли. За пореден път. Това е въпросът на въпроса. Ще се вземат ли. Което се случва на всички избори до сега. Значи, поне на последните 3-4 избори и те или не се взимат, или като се вземат се разделят след 9 месеца. Което значи, че ние сме в един постоянен, като че ли индийски сериал, в който родителите се опитват да накарат момче и момиче да се оженят. Това момче и момиче не се харесват, даже не могат да се понасят, но всички се опитват да ги накарат да се вземат. Какво ще стане, ако се вземат? Логичното нещо е, че този брак ще бъде кратък, ще завърши с развод и най-вероятно по негово време ще има различни изневери. Следователно, аз честно казвам, в един момент започвам да се чуда защо е това бабуване, защо трябва постоянно да бабуваме, да се вземат тези, които не се харесват. ДБПП и ГЕРБ очевидно не се харесват. И постоянно трябва да се случва това бабуване през призмата на коткането на ДБ и конкретно техният електорат. Айде скласайте, айде решете го, нали? Айде харесайте онези, айде приемете брак. И като не искат този брак, може би в един момент е редно да започнем да говорим за други възможни бракове или други възможни сглоби. Колкото и да е странно, колкото и да звучи екзотично в момента и малък да е шанса за такива, ако за пореден път сега след седмите избори не се вземат, не се харесват, просто трябва да отпишем този потенциален брак и да намерим друг. Дайте само, ако ще ви дам реплика, само защото не още малко от времето. Миналия път не бяха втори. Аз разбирам, че логиката сега е, те просто са най-големите, нали? Първият и вторият. Да, обаче ние бабувахме да се вземат с ППДБ, когато ППДБ бяха трети. Също така бабувахме, когато и ТН спечелиха изборите и тогава също се говореше, ще се вземат ли с ДБ. Тогава ПП още ги нямаше. Като че ли на всички избори, без значение дали са първи, втори или трети, винаги въпросът и цялото светлина е към ПП или ДБ. Те ще направят ли правителство и някак си твърдиме, че е невъзможно правителство без тях. Аз имам чувство, че живея 3 години в една държава, която не може да бъде управлявана, ако в това правителство задължително не участват конкретно ППДБ. Независимо дали печелят избори или дали са трети. Просто и не разбирам, честно казано, този омагьосан кръг, в който се превърнахме, при който ППДБ като че ли са абонирани за властта. И затова винаги трябва да питаме, те ще направят ли с този, който е спечелил изборите, коалиция или не. Господин Гарнизов оцели право в десятката, може би неволно конкретно причината, поради която през цялото време обсъждаме потенциална коалиция само единствено на първият с ППДБ. И защо въобще се случва цялото това бабуване около ППДБ, защо може би прекалено много ги обсъждаме, а именно то е репликата. Всички ги е страх и никой не желае да направи правителство, което да разсърди Синя София. И Синя София тук се визираше не партията, а се визираше конкретно географското разположение Синя София. И това е ключа към всичко, което обсъждаме. В момента в България вече няколко години, даже повече от това, битува един страх, огромен страх в партиите, независимо дали системни или несистемни, че те, ако направят правителство, без значение какво с кого, което не включва конкретно ППДБ, на тях ще им бъдат напълнени жълтите павета от гласоподавателите на ППДБ. Тоест в момента имаш един географски, не дори електорален фактор. Имаш географски фактор на една конкретна партия, електоратът ти без значение дали тя е на 5 или на 15%, е географски разположен в центъра на София. Даже не просто София, защото няма значение дали са Люлин или Дружба, а конкретно центъра на София. И това предпоставя, че има един перманентен страх. Ако направя правителство без тях, ще ми направят Орешарски, ще ми направят 2020 година, ще ми напълнат жълтите павета тези хора, тази общност. Затова трябва да ги ухажвам, трябва да ги коткам. Това нещо ми е отговора на въпроса, пак на господин Гарнизов, защо се превръща в нещо като национален спорт в момента от думването на ППДБ. Ами защото според мен голяма част от българите започват да усещат този фактор и започват да усещат, че този фактор е несправедлив. Че без значение дали ППДБ са или демократичната общност, без значение нали, как се казва тяхната партия, дали са на 20 или на 5%, всеки иска с тях да направи правителство, защото се страхува от тяхното географско разположение до жълтите павета. И следователно това прави така, че 5000 човека, гласуващи като част от демократичната общност в центъра на София, всъщност имат по-голяма де-факто политическа тежест от 50 000 човека някъде в другата част на страната. Защото тези 50 000 човека някъде по Силистра или по Ямбол не могат след работа да слезнат с метрото и с биричка да напълнат жълтите павета, а 5000 човека в демократичната общност могат. Това е моето обяснение защо започва може би този национален спорт малко на отдумването на ППДБ. Защото вече хората усетиха, че те носят тази несправедлива географска тежест и всеки затова се опитва да ги ухажва и да ги вкара в правителството си. Което е много недемократично в интерес на истината. Но наистина не можеш да почваш управление с заплаха за протести. Имаше такива намеци, че
тук е прав господин Шварек, че ако се мине червената линия, ние можем да излезем пак на улицата. Това е първата заплаха. Аз се помня всеки път, когато по някакъв начин не стане на ДБПП през последните 2 години, започват във Фейсбук още от първия час призивите: айде на площада. Айде на площада е първата реплика и следователно тази заплаха постоянно виси като дамоклиев меч, който се опитва да демократичната общност да държи над всички останали партии. Ако не стане на нашето, ще напълним площада. Което се опитах преди малко да кажа и може би не бяха разбрани, е функция на тяхното географско разположение в София, защото ако тази общност беше пръсната примерно по Силистра, Ямбол и Бургас, нямаше да може да извършва този рекет с айде на площада.